Здравейте, това е едно предварително видео на току-що дошлия Pulse Dive. Това е окончателният му вариант с окончателния софтуер и така насетне. Ще направим допълнителни видеа за видеоръководство, тестове и така насетне, както правим за почти всички нови продукти, които дистрибутираме. Но с това видео нека да задоволим любопитството на колегите за новия продукт. Наистина аз съм впечатлен от някои тестове, които направих. Малко по-късно ще ги пуснем в нета, ще пуснем и видеоръководство. За сега в България ще дистрибутираме този продукт Pulse Dive само в черния вариант. Първо, прави впечатление, много луксозното кашонче, много практичния и луксозен куфър, в който идва окомплектован апарата. Най-характерното за него е, че това е първия в света подвоен пинпонтер, как да го нарека, подвоен метал детектор, който има две неща, а именно може да бъде използван за търсене под вода с голямата му сонда, не само под вода, но може да бъде използван и като нормален пинпонтер за търсене на монети и по-малки сигнали с вас. В този вариант също може да го използвате под вода. На самия кашон са написани основните неща. А именно, както казах, има две глави. До 60 метра при определена температура и време за престой. Пулс индукционен. 3 кГц, ако не се лъже, беше. Интересна новост. Има и бежична връзка с бежищите слушалки на Nocta Macro. Само единия модел, този, който е последния. Има различни програми за работа с вибрация, звук, комбинирано, LED осветление, много лесно се ретонира, специален режим за подводно гмуркане. Там не разбирам много, колегите, които се гмуркат, знаят за какво става дума, че на голяма дълбочина копчетата практически се отдървят и не могат да работят. Тук имате специален такъв режим. В видеоръководството ще видите колко хитро измислен дори. Имате и в комплектчето една кутийка. От самото начало Макро и Нокта го правят кутийка, с която да предпазите пинпонтера. Имате хубав кубур, който да го използвате при работа с пинпонтер. Имате тази джаджа, която да предотврати загубването, въпреки че има, доколкото прочетох набързо, има функция за загубване. Ако бъде загубен, започва да сигнализира. Вградена батерия, ето ви го зарядното. Тук трябва да има и още нещо. Да, различни уплътнителни тампони. Имате и втора капачка, ако искате да чувате по-силно звука, но пишат задължително, това не е за подводно гмуркане. Да не плачат някой. Има интересна бележчица, което пише да се внимава как се използва под вода. Да не се зарежда под вода и така насетне. Един от най-интересните тестове, които ще видите, че тъй като той работи на принципа на пулс индукция, за него няма абсолютно никакъв проблем, че има някаква минерализация на земята, на почвата, на скалите и така насетне. С този продукт, това е поредният продукт на Nocta Macro, дигат страшно много летвата, защото от тук насетне в този ценови клас за подобно нещо с толкова много функции екстри ще става все по-трудно за старите фирми да бъдат на ниво. Гледайте другите наши видеа, които ще ви покажем как се оперира с него. Различни режими. Ето, тук имате само вибрации и така насетне. Много интересно решение имат за подводния режим, как се включва, нали, с обърнат апарат. И за разлика от скуба тектора, за да мога да го управлявате, нали, в дълбоководния режим, може да го изключвате само при завъртане надолу, а не с уния движение, както скуба тектора прави, и съответно
да го включите, ако го обърнете по правилен начин. Това е за сега. Чао, очаквайте и следващите видеа.